Днес на гости ни е човека, довел в България някои от най-големите световни звезди и критикувал Смелов като две капки вода някои от големите български звезди. Много ми е приятно да посрещна на кафе Димитър Ковачев Фънки. Фънки, драго ми е да те видя, добре дошъл. Здраво. Как си, събудихме ли да рано днес? Не, аз ставам 6. Така ли? Всеки ден. Леле, заповядай. Аз мраза да спа. Аз се изчервявам като спа. Но не е удобно, че спа. С кафе ще те разсъмвам днес. Не ти е удобно, че спиш, защото имаш много работа. Сега ще ми разкажеш за концерти, колко си подготвил, но преди това подготви ли коледните картички? Не, не приключихме с това. Така ли? Няма смисъл да напрягаме хората по този начин. Аз си мисля, че то е и по-лесно днес. Може в Инстаграм, Фейсбук до повече хора да стигнеш. Ами нас. С едни коледни... Гледай каква... Аз по-хубаво от тая коледна картичка не мога да си представя. Ужасяващо е просто. Е, глупости сега. Звънчета, шейнички, пък много приятно. Е, не, по принцип мразим ме дядо Коледа. Това е ясно. Ето, това си е коледна картичка. О, готини са, готини са. Аз пак ти казвам, можеш сега по Фейсбук, Инстаграм, повече хора. Да, но аз не се оправям с тия работи. Да ти кажа не честно. Знам с тези работи как не се оправяш, се оправяш с такива звезди, като си помисля колко хора благодарение на теб сме видели в България. И сега предстои някой, ще повториш май тази година, но пък към тях винаги има интерес. Ще повториме, ще по трети ме, да не кажеш, ще по четвърти ме. Я кажи, Коледа, да е време, Deep което всички искаме. Deep Purple на 7-ми. Ще бъде страхотно шоу, както винаги. Аз винаги съм казвал, има си такива, да ги нарека, формации. Да речем формацията Iron Maiden, формацията Deep Purple. Има си там народът подстрой, отива на концерт, защото си ги обичат и така, нали. Просто както едно време БСП. Абе, чак си, БСП не мога ги сравнят. Е, формация, ама да, на 7-ми. Да, шегувам се. На 7-ми. Да, на 7 декември ще бъде концерт и ще е много яко. Типично за тях, но много често е Албано и Ромина също е интересно, като нали, не е моята музика, разбира се, но бизнесът си е бизнес. Аз не ги свързвам. Но пък е и музиката на много, на много хора. Да, разбира се. Освен това, интересното е, че толкова години са разделени и сега се събраха. Нали? Представяш си, това е някакъв феномен, защото групи, които не са семейство и се разделят, има конфликти, събират се, пак се разделят, а хора, които са развели, очевидно, точно така. Има по-сериозни причини. Да. И при тях бизнеса си е бизнес явно. Ами разбира се, да. Края на краищата, нали? Те кога? Всъщност ние виждаме и датите, когато те пускат. Да, те са дадени и датите. Добре, и още един концерт, мисля, че имаше на Лара Фабиан. Не, Лара Фабиан имаме, ето, и той върви. Да. Нали, ама това е за 2019-та, нали? Добре, де. Защото да не забравяме, че новото летоброене... А ти вече имаш започва от февруари. Неща и там ли? От февруари започва, нали, каквото било до тук и започва след това на ново всичко. Аха. Тогава ще се случи вече края на света. Добре, ще издадеш за края на света. Какво е тогава? Five Fingers Death Punch. Българския народ края ще види на света и в очите. Убийствена банда. Да. Просто чакам с нетърпение. А ти? Черно Фередже, нещо няма ли да направите? Партиме, имаме много участие, дори имам проблем на 7-ми, може би с Ваню ще трябва да се разделиме. Той е тук в София да беше... остане. Еми, какво да направим? Ние имаме в Дупница участие, което е поето с Черно Фередже и не можем да разочароваме хората. Това ще най-просташкото е да не отидеш. Какво искаш да кажеш, че няма да си тук да... Ами, няма да мога. Отиваме, защото... Ще отидеш в Дупница, Пърпъл да се оправя. Е, какво да направим? Не, има тук Иван. Да, нали? Да. Няма, всичко е точно, нали, затова слава Богу да е жив и здрав. А мегата, защото благодарение на него мога и такива неща да успея да ги реша. Не, целият декември, май аз гледах, колегите са ми подали доста дати, имате ще публикалите. Имаме много участия, да. Отделно с Стенли имам, защото свири и с Стенли. Да, да. Още сега в... В събота сме в Пловдив. Еми,
Вижте афиша на Фънки, може да ще проверите къде, кога е и отивайте да го гледате. Сега от небето ще падат истории, които разказвам ти, разчитам ти да разказваш. Гледай сега, въди това лище, което ти пада на главата. Да, така, еми чудеса. Въди го и виж какво... Аз ще помагам, ако трябва. Без, дърпай нагоре, надолу, някак си, някъде го извади. Мраза си, бе, така. Ей, какво сега? Готина студентска или ученическа беше? Това ученическа, ученическа, да. Ама това беше отдавна. Е, отдавна, отдавна, но си се помнят тези истории от бригади. Всички ходехме едно време. Няма как да разбере дъщеря ми, да, примерно, но ходехме така на бригади ученически, да. И това си беше много приятен момент. Да, не ходиш да на училище, кръшкаш, правиш си някакви... Да, да, и от бригада. И на бригада не ходиш, но иначе се водиш. Да, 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 ама ние ходихме и беше тегаво. Аз, доколкото знам, тази история нищо тегаво няма за теб, нали, но... да. Но горките хора, нали, които... Разказвай, какво стане, какво направихте? Ами ние се бяхме почерпили рано. И от обяд някъде... Като влязахме и гледаме към 10 човека по леглата в спалното, което беше, и лежат. И ние, о-хо, симуланти. А те трябва да се набригават. Вие сте се почерпили. А те са болни тия хора, да. Ага. Да, ние трябваше да сме набригавани, където отидаха другите, но ние избягахме. Да. Успяхме да се почерпим. И като ги видяхме, тие са едно видяхме врага. Оттам обърнахме две легла, останалите с шутове навънка. И айде сега да ни танцувате хоро, защото ще ви смачкаме от бой, нали? Уния се фанаха и взеха да танцуват, да друсат някакво хоро. Ние глупашки се забавлявахме, нали, защото сме пияни. И в този стил премина един час някъде да ги тормозиме. След което се подаде... То това е лечебно идея... понякога, да ти кажа, за болните. Да. Се подаде, нали, идеята да идеме да свършим някоя работа и отидахме към... На бригада сте все пак. Да, да. И отидахме към един блок с царевица, обаче някой беше оставил трактора. Един трактор имаше. И един от моите приятели, като го подкара, качи се на него и го подкара. И смях голям. Само че трактора влезе в канавката и се обърна. Не знам какво стана, запали се. Добре, че не умря ония моят приятел. Нали, запалихте блока... трактора ли? Да, запали се, почна да гори. И тръгна да се пали царевицата, ние да гасиме ли, да не гасиме. Викаме, бе, какво ще гасим, майната му? Ще стане страшна беля, но... Изключиха ли ви от училище, какво стана? Не. Слава Богу, а разбраха ли, че сте вие? Или сега разбират? Не, разбраха май. Тогава, да. Но бяха други времена. Е, тогава в другите времена точно наказанията бяха... Ама да, но да, те ги беше разминах страх се тогава, защото... Той беше бяхме гърнени, нали? О, сега, преди да изпопадат други истории от небето, аз, тъй като доста... Как да ги нарека, зулуми, не знам, но правил си такива интересни неща, доста в живота си. Сега една изненада има. Лично дявола така ни на гости. Гледай сега към... Не, тук гледа отпред пред теб. Една покана имаш. Господин Ковачев. Господин Димитър Ковачев. Фънки. От Черно Фередже можеш да избягаш, но от мен никога. Приключай там всичките работи, матча да приключите, чакам в асансьора, слизаме надолу да си правим нашите работи. Ама кой е това, бе? Е, сега веднага ти казвам, а радвам се, че не познава, преди че очаквах, че веднага ще го познаеш. Не, не, не. Кой може е така ни в преизподнята? Аз колко съм наивен, наистина. Може ли да пие вода? Да. Пие вода, може и кафе да пиеш даже. Рогата му липсваха на коцето. Но всъщност каза, че ги пази за теб, леле, че ти после ги как го... заслужавал. Как се го нагласили? Сам се е нагласил. Въобще, никой не го е гласил. Не, копсто е великан. Аз винаги гласил, съм казвал. В този безупречен вид. Уникален е. Уникален, да, просто е това. Това сериозно ли го казваш? То е, да, да. Знам, че станахте близки.
Много е готин и аз го харесвам, въпреки че тая музика е далече от теб, която той изпълнява. Значи ние, когато сме, ние се виждаме и се изкарваме страхотно, ние никой не се интересува или бърка в това, но не мога все пак да изкрива някои неща, защото той ми е пускал една негова песен, която е записал преди години, която се казва Черна роза или нещо такова. Да, моя емблематична, доколко знам. Явно има защо, защото наистина, ако се погледне, ако се чуе професионално, не слушаш, не е въпроса харесва ли ти стила или не. Но ако слушаш професионално, като музикант, какъвто съм, нали, не можеш да си изкривиш душата. Наистина има страхотна орнаментика, която адски трудно е да се изпее това нещо. Така че... Това много ме изненадва, защото ти го казваш сега за него. Юлиан, който е ценител на съвсем друга музика, ми е казвал, вече съм забравила даже кой за някакъв сръбски изпълнител, че като музикант е феноменален, което е много далече, нали, от музиката, която и той слуша. Разбира се, но ние говорим въпреки като това, професионалисти. Да, да. Разкажи ми някоя история с него. Сигурна съм, че повечето не са за разказване, но ако има нещо, с коцето ли? Да, в това време на деня може да мине. Не, те има много истории, но... нали? Неподходящи. Те са не за сега. Ама ние винаги, като се видиме, си изкарваме приказно. Просто не е истина. Да. Аз нетърпение чакам да се видиме пак, защото той адски заед. Той има страшно много участия. Така е. Пътува адски много. Нали, включително и в чужбина сега, до Англия, нали, чухме се, нали? И чакам с нетърпение да дойде за малко по-дълго време и да се пуснем по реката, както се казва. Той каза, вземи асансьора и надолу. Да. Така че не, все същото. Да. Добре, той, между другото, трябваше и той да разкаже история. Ми каза, че всички, които се сеща, някак си нямало да е добре да разкаже. Не, ти да има прецениш. Неща, които, ти да нали... прецениш, виждам и ти така преценяваш. Дайте сега това свитъче. Чакай, аз, че са ми по-тънки пръстите, по-бързо. Нищо не искам да кажа за твоите на китарист. Не, това си кидачите. Да, но... Все пак аз съм басист, не съм китарист. А да, извинявай, басист. Да. Това по същия начин. За мен китарата си е китара, извинявай, Юли. Миналата седмица имаме един гост и му казваме, дай някаква китара. Тук да сложим интересно историите. По струните трябва ни китара, той изпълнява фламенко. Нямам китара за фламенко. Тя трябва да е, не знам си, не знам жена. Викам, бе, много важно някаква китара. Не, това абсолютно не може. Та и ти сега не си китарист. Имаш ли бас китара да дадеш някое? Не. Да. Сега, за да свириш. Да свириш на горяща китара без звук. Да свириш на горяща китара без звук. Да. Ама това е един голям майтап. Не. Значи това се случи преди няколко години ли беше. Акага, които са страхотни сладури и невероятни музиканти, мои приятели, имаха концерт в НДК. Голям концерт, на който беше с музикалното училище, с много хора. Нали? Така. И Краси Куртев, нали, вика, аре да направим една изненада, да се съберем на едно парче четирима басисти. Нали? Да. И да направим малко шоу. Ага. И кои да се съберем? И сме аз, той, Стефан Чубанов на Mary Boys Band басиста и Иво Звездомиров. Да. На групата Тедет беше, нали? И Вака. Правиме, решаваме кое парче ще бъде, всичко точно. И започва вече, идва момента на концерта. Аз съм взел, имах един специален бас, който отгоре от главата започва да хвърля огън и фонтани. Така. Нали, огнени фонтани. Да. Нали. Така, жестоко. И да. Викам, сега е момента, се зарадват всички. Нали. И започва, идва момента, в който Иво свири, Стефан свири и след това аз и Краси трябва да захлопи накрая. Излизам аз обаче в същия момент, пускам, удрям да започна солото и няма никой. Нали. Обаче никой не му прави никакво впечатление, защото аз в този момент вече съм пуснал фонтаните.
нали, и всичко гледа отдолу ръкопляска, аз се правя съответно. Веднага почвам да се правя си ръката. Е, как няма звук, но ти... Няма никакъв звук, обаче другите грухат отгоре, нали? И беше страшен майтап. И, нали, мина всичко, голям майтап. Беше, много се смяхме. Но колегите ти усещат, какво става? Как да не усещат? Разбира се, това става смях голям. Четири китари се. Обаче, на другия ден, нали, в музикалното училище, децата са имали въпрос от учителката явно. Да. Нали, във вчерашния концерт, кое ви хареса най-много, кое ви впечатли? Само аз. Представлението на фанки. Малки музиканчета, виж, разбрали са се. А това в общия грохот, нали? Те въобще не са разбрали, че аз не свира въобще. Пазиш ли си тази китара? Може да я ползваме в моменти, в които... Скапа се системата. Нали, им е страх да не стане пожар някъде и изхвърли. По-добре, без звук, отколкото да стане пожар. Да. Остави пожара в ученическите години, ниви да палиш, не зали. Да. Сега, капризите на... А, това ми е много интересно. Надявам се, че ще разкажеш интересни неща. Ти капризите на световните знаменитости посетили България. Това винаги е любопитно, разбира се, за всички. Така ми е омръзно. Еми, омръзно ти, ама сега разкажи нещо, което... Ами те, значи, всички имат... те не са капризи, те са изисквания, защото просто хората, като тръгнат на турне, искат да живеят по начин, който е най-близкият до начина, по който живеят там. И заради това си имат своите изисквания, които някои са като капризи звучат при нас. Но няма начин. И я кажи нещо, да видим сега дали е изисквания. Ами иначе, като почнем, те са най-различни. Аз и не помня всичко вече, защото това са над 600 концерти имаме зад гърба си. Това е добре, много. Ще ти дам някои имена, нали? Ако искаш, пък ти ще казваш. Шаде имала ли е капризи? Шаде, с Шаде имахме. Например, тая пуста бяла стая за болонката. Тя има бяла идиотска болонка. Нали? Трябваше да и намериме бяла стая, върти, търси бяла стая, специално с глупавата болонка. Е, добре, сега това как може да кажеш, че не е депресивно. Оле, майко. Еми, явно... Що ми каза, ела без болонката? Еми, не може да кажеш това нещо. Не може. Ние сме домакини. Добре. Елтън Джон, например, човека, който е страхотен. Звучила си юристка, ще пред витрини. Не, той, ние, нали, бяхме направили като малък град отзад с шатрите, защото беше лятото. Той обаче държеше в неговата шатра да има голями, огромни вази с цветя, които да, ако може, са златни, такъв златист цвят. Вазите намерихме, сложихме цветята си, да, и всичко е прекрасно. За да може да се чувства звездата окей, нали, все пак. Пърпъл, да представим... капризни ли са? Не, с пърпъл не сме имали никакви проблеми. Но с човек, свързан с тях преди поне... Не, какво имаше там, само винаги да има диванче. Зад завеста за Гилан, като излиза да си посяда и да си сипе едно. Защо, да? Защо? Знам. Иначе Ричи, пък като беше, това винаги съм го казвал в Пловдив, там пък той не понася цифрата 13 или пък примерно... Суеверен. Да, 85, тия глупости, 85. О, всичко, което води до... 13-ти етаж, е такива работи. Всичко бяхме унищожили. Бяхме сложили драпери на това, защото и луната му пречела. Майко! Защото му влияе, тъй като той бил на зоди и у нея глупости, дето Меркурий срещу на баба му гащите и така нататък. Както и деде. И вече сутринта долу сме се строили и го чакаме да слезе за саундчек. Понесло да обяд, значи, да, нали? И никой няма да забравя белия бус с отворена такава плъзгаща се врата. Нали? И го чакам и той вече всеки момент ще дойде. И аз както стоя така и поглеждам по тъгъл, без да искам. Нали? Че както е вратата и нещо ме дразни. Нали? Виждам нещо, има нещо кофти. Бутам вратата, фирмата Любимец 13, от коя сме наели бусовете. Майко, бързо тичайте за гафъртейп. Веднага отгоре. Ужас! Еми да, случва се. И беше голям майтап. Или пък излезах на разходка малко в Пловдив. Той видя този... Имаше един пич, може би си го виждала пред НДК. Свири на гайда. А един много такъв характерен. Забравих как се казва. Да.
И вика, това е support акта за София. Викам, как така, нали имаме група? Как всичко е отношено? Да, да. Тъщата, вече, да, която контактува с мене, защото той не контактува. Той седи ме така тримата, като на твоето место е тъщата. И той седи до нея и казва, питай Димитрий, защо до сега не сме идвали в България? Тоест не те пита директно, теб? Ай, такъв човек е. Ти отговаряш на нея и тя му казва. Да, и тя му казва. Което, викам, как мога такова нещо? И както и да е. И поиска Гайдари. Нали, иска Гайдари. Тя ми казва на мене, този човек, нали, вижте какво ще му платите, да дойде. Боже мой. Викам, ама как така, нали, има група? Не, той иска това. Викам, добре, ще видим. И вече дойдохме тук в София. Бе, къде ще търся аз? Гайдари, нали? И тя вика, той попита, къде е човека от супорта? Тония па не забравям, нали? Да. Същаш? И аз, нали, хъката мъката, викам, и то го е блъснала кола вчера и е в болницата в момента. Викам, няма да може да дойде, викам, съжалявам. Нали? Да. Ма сериозно ли? Викам, моля ви се, вижте ме. А има ли такива, които ги до последно не излизат на сцената, закъсняват нещо, не, така, не, а, значи, излива несериозна работа или не? Колкото са по-ниско, толкова повече претенции и се държат като говеда. Колкото е по-велик, толкова повече е готин човек, който изглежда опита го е научил, че живота е, нали... Ти говориш за големи звезди, говоря на мен ми е правило... Говоря като Том Джонс, като такива хора, това такъв човек не е истина просто. Така ли? Уникални хора са това. Да. На мен ми е други право впечатление... А други пък не контактуват, както е как ти Мадона, нали? Тя се знае, да. Да, въобще. Гейм овър и вече, айде, да, на самолета и чао. Аз дори не знам дали си спомня, че е била в България. Еми, ние си Иван... спомня просто, защото много бързо тръгнала. Дошла или по други всичко, причини? При там стане така, всичко е машина. Так, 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 с два самолета. Единия за багажа и за това, другия за нея и еди кои си от танцорите. Колите са подредени, чакат, пристига, влиза в фитнеса. Ние успяхме да я видим на 15 метра, дори не можахме да й кажем welcome. Нали, оттам веднага на сцената, като се на... и се подаде, минава концерта, обратно, колите, но самолети е войник, и чао. Абсолютно. Абсолютно, да. Да. Абсолютен войник. Да. Добре, нещо, което знам, че ти им казваш, не може в България и не е позволено, но някой искал ли е някакви стимулиращи вещества, примерно нещо такова? Сега, те е въпрос. Аз разбирам, че не... не сте отговаряли на капризите им, но открито говорят ли за такива неща, искам да кажа. Да, сега я да видим ето това, ако може да дойде, да, да видим, да. Хоп. Да се скриеш в къщата на Вип Брадър, след като си направил романтичен жест. Така малко хора могат да предположат, че си романтик, но пък и да се криеш, направил си нещо, ме да се криеш. Много, много интересно, защото аз съм толкова лесно раним. Да, извинявай, не знам, защо така реших, че не си. Много странно. Аз също пиша стихове, обичам поезия и така нататък, нали? Да. Та имам претенции за интелектуалец. Подвежда. Може би черният цвят. Може би черният цвят. Не знам, да. Ама не, това е нещо съвсем такова. Това, точно като влизах първия път, то така съвпаднаха някакси нещата. И, нали, не бях казал на жена ми, че съм ми купил кола. И, нали, викам, нали, айде като влеза, да не превръщаме раздялата в трагедия. Нали, казах там на един от фирмата от моите хора, нали, просто сложи вътре една роза и като влезе аз, червена тогава... роза, и тогава и занеси документите и ключовете и кажи, мъжът ти каза да ти предам това. Сега разбирам аз един от блок, който направи с къци. Ти си имал друга кола, за която никой не е знал и ти тогава се хвана с него, но бас не се хвана, защото той не пожела и каза, дай ми твоята кола на газ, давам ти всичките мои коли, ако еди си какво. А ти си бил подсигурил вече с друга кола, дайте това нещо тук. Но той отказа всичките ти коли. Да. Така беше, спомням си. Едно приятелство и много приключения с Юлиан Константинов. Юли, ти ми трябваш тук за те... Сигурно и ти можеш да разкажеш бая истории с Юли. Той май ми е разказвал нещо, не знам сега какво ще се... Нали ще разкажеш смело и безотговорно нещо? Драго приятелю,
Нещо мръсно, примерно. Много, много такива неща. Е, мръсно нещо. Добре, мръсно, добре, айде. То днес се видя, че нищо няма да кажете. Ма стига, ние не сме такива хора. Разбира се. Аз си спомням в момента, в който, примерно, има някакви хора, които много искат да видят и да прочитат какво пише на табелката на къщата, която сме горе в Балчик, как Димитър Ковачев отблъсква... Беше адски досадно, признай. Изключително досадно. Гадните туристи. Да, и те идват на групи, виж, те идват на групи, а на табелката пише, на нашата табелка пише, че бил на някакъв чех тази къща, който бил градинар. Да, придворния градинар, нали? Това защото там всяка една от къщите е такъв... Свързана с нещо, да. И? След което ми така се събича в един такъв вариант чисто гол. Аз и се държи... съм на туристите, разпъвам палатка в гора при това положение. И се държи като че нищо не е станало. Съвсем елементарно. Разхожда, взима някакво парче, не да знам... Така, както се държи обичайно, да. И те малко по малко престанат. Да, естествено, отдолу догоре са около 100 метра, но Фанки не може да слезе отдолу. Как взимахме такси? Фанки взима такси, има едно такси, което е за целия период таксиметър. Как се казваше, бе, забравихме таксиметър? Какво се дава, не името? След което таксито идва, сваля го до това, до плажа. После и Фанки влиза в басейна, да. Да, обратно. След което стоим в басейна на известно време, отиваме да едеме и най-беше приятно момента, в който някой застане, а той застанал точно на крайбрежната улица. А спомняш ли си колко... Вюто. Да, какво... Ау, какво... А той е застанал, налял си студено бяло вино и само вика, гледай мен, виж морето, гледай. В един момент сяда един идиот, който сяда точно... С дъщеря си и с жена си. Първо дойде той и после... Ама има толкова много място, той точно пред нас е. Фънки каза, това ми развали вюто, сега ще го дигна. Ама не, ма се смеете. След което Фънки отива, застава до тях и почна прави. Оние ме попогледнаха така, веднага решиха, че съм местния луд. Да. Йопи си изнесаха. Ако се спомнеш, те се изнесаха в момента, в който ти си свали потника. Точно така, да. А ти пак се съблече. Е, на море. И седна до тях. Разбираш? И седайки до тях, само леко, по-малко така, по-побутно оле другия. И те се изнесаха. Да. Беше голям майтап. Само ми така да вече не може да поръча едно нещо, без въобще да го е опитвал. Така ли? Имаше един момент, в който поръча огромно количество лютеница, без въобще да е опитвал. Също ли лютеница? Значи, ние отиваме на Тасос. Да. И преспиваме в Ковачевица. Да. Тасос е в една частна къща, която на сутринта сега трябва да има някаква закуска, но не за него, защото Фънки закусва с супа, която непривикнал човек би се оставил. Изключително гореща. Тя трябва да ври супата. Аз съм маняк. Да. Но за дъщеря му, която не яде гореща супа, намира нещо друго. И какво каличка? А, лютеница. Домашна лютеница имате ли? Имаме. Чудесно. Е, една филия лютеница, Карла яде лютеница. Фънки я пита, как е каличка? Хубава лютеницата. Чудесна лютеница. Та си много хубава. Много. Ей, как искам да си взема от тази лютеница? Много хубава лютеница, нали, Карла? Да. Извинявайте, мога ли да взема малко лютеница от вас? Да купа. А, да. Тя вика, да, колко? 30 бурканчета. След което тя каза, аз нямам, ще питам една съседка. Да. Обаче, вика, да не ги мъкнем чак до Тасос, навръщане да ще мине да ги взема. Тя вика, ето заповядайте, обаче това отвореното бурканче да си имате. Взимаме ние това бурканче, отиваме в Тасос, ден, два, три, Фънки яде пацата сутрин, супата, изключително гореща. Пацата, само викат. Нещо като пача тях. Пача. Супа. Но горещ. Изключително гореща. Пача. Връщане непрекъснато е, връща да се достопи. Тя трябва да взрива в чинията му. И по едно време му писва това и казах, какво да ям, и това ми писне, и това. Ей, Карла, ти помниш ли лютеницата? Я дай, донеси ми лютеницата. Да, тати. Давай ключи от колата. Взима тя лютницата от колата, Фънки си намазва, доволна физиономия на хляб, отхапва и казва, абе мен, тая лютница е много кофта. Отвратително. Абе, много е кофти, бе. Викаме сега, какво 30 бурканчета. Не знам, трябва нещо да измисли. Какво измисли? Абе, не ги взема. Обадих се, казах, не става и... Беше толкова неудобно. И аз ще си я дай лютеница, толкова неудобно. Но там беше много смешно за тази. Много смешно, да. Там нали отиваме с коли. Обаче трябва да се качиме на ферибота. Да. Бре, и мама му стара юлката продължи напред. И аз съм с моята кола след това. И един идва срещу мене и вика, пак ти си песа! Да. Пак ти си песа!
Викам, бре, какво става тук? Пати си пася! Викам, бре, мама му стара и накрая ми издържах и викам, абе, ей! Викам, мама, тук, че като ти вържи един шамар, ще ти кажа патици. Нали? И той, яла тук, бе, викам. И той, патици песа! Патици песа! А той ми казва, да, пътниците да, пеша! Да, той ги, а само той до аз да остана в колата. Боже, как съм се смял тогава. Наистина. Готино е това. Сега виждаме реклама, за да ми разкажете за оне неща, които не може пред зрителите. Бънки, много ти благодаря за това гостуване, но става 6 часа. Моля си, спроси една седмица ела при нас на патела. На патела, на патела, ела, патици, песа на патела. Ела при нас на панела, моля те. Да. Криси каза, че много те желая на панела. Ние всички те желаем всъщност. Помисли си и ще се радвам много да дойдеш за една седмица да си говорим заедно с теб. Пускайте тая реклама. Искахме игри да играем.